до ръководството на Народно читалище Алеко Константинов 1897 година. Поздравителен адрес по случай празника на Народното читалище. Уважаеми господин председател и членове на настоятелството, уважаема госпожо секретар, уважаеми учители, преподаватели, скъпи деца! Поздравявам вас, цялото настоятелство и всички деца с празника на Народно читалище Алеко Константинов 1897. Продължавайте да съхранявайте духовността на младите поколения, да разпалвате любознателността им и интереса към търсене на познание, да поставяте сигурни основи на техното успешно бъдеще. Продължавайте все така да опазвате завещаното ни нематериално културно наследство, смело да възраждате българските традиции сред децата, да пресъздавате историята на народа ни пред тях и чрез самите тях и да им показвате необятните пътища, по които знанието може да ги отведе. С уважение, кмет на район Оборище.